Дами и господа, ей! Този поздрав е специално направен за Неджван патронката. От Рупци най-барески Анди Бари Страза отца. За най-добрата от Рупци за Неджван. Валигар мин на Неджван, патронката пак му върви. Абе лагае гил за най-големия за Неджван патронката. Хайде брат ми, Неджван патронката, пала па бардан и стражица. Ес класа о Мерцедес, яша Неджван патронката от Рупци. О,